Как спрях да хъркам без абсолютно никакви лекарства? Пробвал съм всичко. Даже и възглавници сменях и пак хърках. Докато не осъзнах, че истинският проблем не е в носът, а в устата. Когато спим с отворена уста, въздухът минава директно през гърлото. Това кара меките тъкани вътре да вибрират и точно този звук е хъркането. Проблемът е, че всяка вибрация прекъсва съня. Може дори да не се събуждаш напълно, но мозъкът ти излиза от дълбоките фази на съня. Резултатът? Сутрин си изморен, раздразнен и с тежест в главата дори след 8 часа сън. Решението обаче се оказа изненадващо просто. Лепенките за уста на NoSway. Те просто държат устата затворена, което кара тялото автоматично да диша през носа. Естественият и правилен начин на дишане. Няма химия, няма лекарства. Само навикът да спиш така, както природата е предвидила. Още първата нощ усетих промяната. Нямаше сухо гърло, гаден дъх и болки в главата. След седмица започнах да се будя от починал, все едно съм спал по-дълбоко от всякога. И точно тогава разбрах, че проблемът никога не е бил в сънят ми, а в дишането ми. И ако и ти искаш да спреш да хъркаш без лекарства, без операции, просто опитай лепенките за уста на NoSway. На NoSway BG вече стартира черния петък с огромни намаления плюс безплатна доставка до автомат.